И здравейте на всички, добре дошли в моето ново видео. Най-после е време да се завърнем в този канал. И днес заедно с мен е Лъчо. Кажи здравей на хората. Стари дядо. Той е ултра мега гига мазен чалгар, затова избрах конкретно него да реагира заедно с мен за това видео. Песента е този хит на Джордан, всички се чули тази песен, включително аз в TikTok. Така че да, нека да започваме, няма какво да ви лъжа. Ще рейтнем клипа и самото качество на песента, нали? Аз лично се кефя на Джордан по принцип, така че очаквам да е нещо добро. Джордан дали не ги наби тук, а? Направо да. Я бе, какъв мафиот е, аз бех същата причетка, същата брада, докато не си я махна. Да. Да, буквално същите. Същия, брат. Чух, че си мърсувала, докъсно си празнувала. Своите аверите в комшите дова. Брат, паузирай. Буквално, още с началото мога да разпозная, че тази песен ще е като всички останали на Джордан. Просто е намерил формулата да прави хитове, това е скандално. Да, буквално. Дрегер си надувала, карала се за стъкълна. Каква си глупа, ама си фукла. Не, виж са, просто някакви хора си имат харизмата да получават гледания и да ги харесват, разбираш. Абе, пускай, не се обясня. И не ти пука. Броиш банкноти, ума работи. Ама сега изтресня и лягай си сама. Паралия, паралия. Такъв ме търси. Нека набързо направим ето така. Богати ме. Брутална песен за момент. Паралия, ай паралия. Не хитче си е. Паравяват, какво да ти кажа. Якото ви? Да, оригинално, да. Да, оригинално. Пускай. Тежка газария, паралия, паралия. Такъв ме търсиш, богати ме реклия. Браво. Добре. Яко богати мат, тежка газария. Кефи ме поне, че клипа не е като всички останали на Джордан, просто с някакви путки, братле, ми тук има и путки, имаме друго, само че не е само с това, има и друго. Това ти казвам. Тук да и той да буксира въздуха! Нека видим! Чакай. Стой, къде беше? Не ви тук се забавяш. Добре, нека спестявам хората това мъчение. Ето го! Опа! Аз това исках да видя. Нека се държим. Това исках да видя. Брутална песен. Не, много е добре. Буквално като всички останали на Джордан, просто знаеш какво ще получиш от него и винаги му се получава. Да, Джордан винаги има хитове по между другото. И то винаги ги пуска покрай празниците. Най-големите му хитове става въпрос. Миналата година беше Къртиш. Къртиш, всички да ги въртиш. Аре, пуска. Дай да те изпитам и на физика и химия. Да те вкара малко в чай. Каква си глупа, ама си фукла. Та част е знам от TikTok, човек, аз буквално мога да я запея. Ще го спестя обаче на хората, които са слушалки. Защото... по разбираеми причини. Ума работи, ама сега изтресня и лягай си сама. Паралия, паралия. Такъв ме търсиш, богати ме реклия. Паралия, ай паралия. Богат и млад. Не, добре. Няма какво да се лъжим. Бата уникална песен. Ние има още... поне колко още имате 20, кажи. Паралия, такъв ме търсиш, богати ме реклия. Паралия. Chapter 3! Fortnite Chapter 3! Муквай. Вече сме 6 май там, който е. Мукни, бе! То ми говориш за Fortnite, да гледаме Джордан. Chapter 3 просто. Давай нататък. Ма си вече, че тази реакция ще бъде по-специална от другите, защото сега не съм сам, това е първият човек, с който колаборирам в този канал, by the way. Не ви схвана каква е идеята на клипа? Да. Каква е? Я разкажи на хората. Какво правим? Брат, общо взето Джордан си е намерил Sugar Mami, брат. Това е. Не, и сега в момента леко го напи. Леко. И ще го изтезават. Не съм толкова прост, Банка, моля. Кой? Глупако? Це так.
Не се го чили, не се го чили. За таки път ще кажеш нещо, победиш друго си сега сечи. Аре, пускай бе, брат. Якото ви, оригинално. О, най-доброто. Не, евала. И сега като за традиция, нека видим описанието и след това коментарите. Кой е писал текста? Сияна и Васил Тръненски, не ги знам кои сте пичове, сори. Сега, нека ни коментарите. Ами Джордан си е Джордан, няма втори, този човек направи нищо друго, освен и само единствено хитове. Напълно вярно. Факт. Търся хейт коментар, но не мисля, че ще намеря такъв. Брат, гледай, че Джордан ги е харесал всичките. Това е ясно. Да, от два конкуренцията продължава в същия дух. Няма Галин Меди Джордан е края, факт. Бате, напълно вярно е това. Ми общо е това, пичове. Благодаря ви за гледането, едно много бързо видео, дори Моа не коментира. Скоро пак ще има видеа. Имам желание да ви се завърна. То пич колаборира с мен доста често, защото е забавно. Така че да. Лайк, сабскрайб, абонирайте се за канала ми, може да остави неговия в описанието, ако той пожелае в последствие. И разбира се, да. Следим следващия път. Чао!